Здравейте всички от YouTube и така нататък. Играем в футбол, двоен. Венко отдясно. Направихме си Дарко нови отляво. игричите. Ти си първи. Добре, започвайте. Ей, после който победи Гол, се бие гол. срещу мене. Ей, като някой победи, После аз аз всичко всичко после. играем. Гол. Ифо, ти си рефер. Гол. Гол е. До 10 играте. Гол. Аут беше. Града. Да, наистина града беше. 3-1. Те Това не беше знам. гол. Града. Ей, ти смятай на Вени, аз смятам Не на... отиваш, бе. Чакай да посоча с стрелата, ще посоча къде беше. Чакай да стрелям. Ей, тук къде стрелата беше? Не, вярно, беше ей тука. Ей, тук беше. Добре, не почвай, отивай си там. Води Ей, 12, максимум колко мога да 3 биете на от 2 водиш. втората. Ей, от тук от тази линия мога да биете от втората. Добре, айде, почвам. Гол. 4 на 1. Колко? 4 на 2, бе. Ау, бе. Я си дай тъмък. Айде, продължавайте. Прави това. Всичко. И чакай, Почвай. искате ли да е слънчево и хубаво времето? Що футбол не се игра от такова мрачно време? Да, но толкова близко, аре, почваме. Ей, сега е хубаво времето. О, да. Гол. Гол. О, Даже от майко, ЦСКА. бат гола. Гол. Колко на колко? Ти 5. Колко е? Гол. 6. На 5. На 4. Аз мятам на Дани. Гол ли е? 6 на 6, да. 7 на 6. 7 на 5. 6. 7 на 6. Да. 8 на 6. 8 на 6. Града. Града. 8 на 6. Оу. Е, то са... Играме до 12. Е, до 10. 10. Как прочита, брат? 9. Майко, дари колко си ябен братар. А да не говорим за Венко. Ой, че е най-добрият. Оу. Бие. Аре, сега играем Ареси Криско. Аз съм на тази врата. Окей. Чакай, аз там на... Не, аз съм на другата, аз съм на тази. Ей, отидете горе, бъдете рефер. Аз съм рефера. Аз съм първи. Чакай да си такова И монята. Кристиан бие първият удар. И дали ще е гол? Чакай да стана на гъмове. И аз. Давай, Криси. Стана ли? Аре. Деве, аре, престани! Аре. Тебе са какво ме Гол направи? е. Гол. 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 Аре, града! Града. Горе. Ами става, бе. Гол. Не мога да липнем. Аре, ма не си тогава поне. Аре, отни ме, бе. Аре, престани, Отна от тебе, бе, аре, махни се. Това ли са тъпа? Това, защото само ме целиш, бе, да те е бел идиота. Лаги ти много. Не лагай! Той на Венко лаги. Близо Ау, като прави се. Windows XP. О, спасиха! Спасиха! Ето това е муслера, дами и господа. 2 на 0. 2 на 0. Не, 3 на 1, 3 на 1. Аре, човек! 4 на 1. 4 на 1. О, какъв гол! Ето, 4 на 2. 5 на 2. Ау, муслера! 6 на 2. Ау. Горе. 3. 6-3. 6-4. 7. 7-3, бе. 6. 7 е. Добре, 7-4. Горе. 7-4. 7-5. И сега бие Иво. 7-5. И дали ще оцели вратата? Това гол ще бъде и гол! Ау! спасение! Пропуск! Какъв пропуск от Иво? 7-5. 7-6. 7-6! 7-6. Криси обръща резултата. 8. 8-6. 8-6. Но Иво не се оставя. И 8-7 за Иво. 8.
Иво, дали ще успее? Дали ще успее? Какъв пропуск Великолепна само. позиция, ама не на... 8 на 7. Криси, дали ще има шанс да победи тази игра? И гол! 8 на 8! Моя ща! И той не оцели вратата. Вратарното Варди. О, гол! 9 на 8! Ивчо задължително трябва да оцели вратата. Дали ще бие? И пак Варди! Сега ако Криси вкара печи. Никой не може да пробие вратаря. Ой, 10 на 8 и Кристиян бие. Сега играят Венко и Кристиян. Аз после и аз Криси си... сме. А? Аз и Криси сме победители. Да. Играем аз срещу него. И после аз си дари за трето място, бе. Трофея, а трофея Айде, какво Криси. ще бъде? Чакай, трофея какво ще бъде? Избирам топка. Чакай, златна каска ще бъде трофея. Окей, после играем аз си дари за трето място. Чакай, гледай са. Е, тук я фърли. Готово. Ама, лага, такова има един плей, къде ще го ищи. Дай, че му да бъде от мене. Служи чест. Ами, ако спечеля, бе, просто ще бъде у Ивчо. Аре, аз съм пръв, избирам Ивчо топка. с нещо да ти я дам. Избирай врата. На тая, с предишната, къде играх с... Аре, гъма, аре, но гъма много стани, бе. Тук съм си, бе. Моя топка, добре. Изчакай. Тайм ден. Ай, Аре, скарвай. моя топка. Окей. Го. Стига. Ами много за Венко. 1-1. На едно. И чакай. Давай. Браво, Криси. 2-1. Криси е Криси добър. с по-добър вратар от мен. Града! Гол е. Гол. Гол. 3 на 2. 3-1. На тебе. Добре, ти Анди. Стига, бе, как искаш. Трябва да резултата да е 3 на 2. 3-3. 3 на 3. 4 на 3. 4 на 4. 5 на 4. Това беше аут. Аут. Гол е. Аут беше. Аут. Оф. 5 на 4. Как го е? 5 на 4 още резултата. 5 на 5. 6 на 5. 6 на 5. 7 на 5. 8 на... 7 на 8 на 6. 6. 7 на 6. 7 на 6 за мен. Да. 8 на 6. 8 на 7. 8-7. 8, 9, 7. Не, 9, 7. 9, 9, 8. 8. Ой, печеля, и аз взимам трофея. Аре, Ивко, дай ми трофея. Курок, аз сме. Моя топка. Окей, сега. Фуди, това е... Ей, ти срещу Дари. И това е защото върди много добре. Чакай, бе, ела. Дай трофея. Ела, добър вратар. аре утре да излезем да видим кой ще бие на доспискате ли? Утре навън. Най-добър вратар, yes. Курок, коя врата? Арете, чакай. пак че стана нощ. Утре пак, всеки да си отиде по домовете и да спят или... Просто имам вкъщи на Хилбрай. Аз ще спи отвънка. Ама утре много рано сутрин. Спиме, почваме. Всички да легат. Лягай бе, човек, някой да легне до мен или лягай. Лягай до мен, Дари. Да, си взема легло. Утре ще се види... Бе, лягайте. Сега аз спух това на Хилбрай нещо. Добре, лягай. Вени, ти легна ли? Да. Тогава пиши за. Айде, много рано, бързо. Идвайте на матч. Много е хубаво. Аре, да видим дали кой ще бие. Времето е много хубаво, няма облаци. Излизаме после да видим матч. дали няма объци. Ама сега ще играме матч. Не. Си, още ли снимаш? Ще дари за трето място. Иво, още ли снимаш? Да. Ивчо избери. Ивчо, коя врата? Те после да играм матч в следващия клип. Айде. Не, няма да го спирам. Аре, давай. Ще бъде много дълго. Ти искам да го качи в интернет, така че по-добре го спри. Ивчо, спри го, ще направим час-2, да не ти стане. Няма. Аз го смаля споко с... Mat Factory, окей. Давайте, това е война. Гол! 1 на 1. 2 на 1. И 1-0 за Дари. Глупанували сте?
1 на 0 за трипъл Едно хук. на 2 на 1 за Дари. На гъма 0 ли си? Трипъл хук, 1 на 0 за него. О, 1 на 1. Чакай! Два на Не, два. чакай, това не беше гол. Удари е тука. Ей, вижте, удари е тука. Не, вярно. И ще Тук беше. бъде гъба. Вие сте близо хора, тук беше. Гол ли или не? Гол е? Е, тук. Англиче. Да. Даже англиченето да си беше изгубил. Добре, ела Фуди, ела при мене. Ела. А моето преди малко го фралих на тебе, те тук те. И викаш, че аут. Не. Аре, бе. О, право. Какъв гол! Трипъл хук ще щупа главата. О, това беше унизително. 4-3. Унизително за вратара. Муслена. Окей, давай. Рупе! Колко е резултата? 3-3. 4 на 4. За кой? Аут! Ей, тук видях, ето тук се удари. Ето тук се удари. Аут. Аут е. Гол беше! Аут е. Ето тук се удари, видяхме го, ето тук се Теди, удари. гол ли е? Май аут. Аут е. Аут е. Аут. 3 на 1. А, как 3 на 1. 5 на 4 за мен. 5 на 4. Окей. И о. И го... Града. Града. Града видяхме всички. Да, Това бе, беше града. англичете, така мина. Града беше, бе! Ой, как бе? Удари Града градата. беше. Признавам си, града беше. Знам бе. 4 на 4. Това гол. Гол! 5 на 4, 5 на 5. На 5 бе. Дали Иво ще успее да окара? И какъв гол на Ивчо! Гол! 6 на 5 за Иво. Дали Дари ще успее? Ей, чакай! Хора, вижте! Не. Не, ей тук се удари. Ей тук се удари. Аз знам, нема гол. Чакай. Абе, Ивчо, Ако тебе беше по-напред, искаш да ме удари, ей тук се удари. Ей тук се удари. Ивчо, гейм от едно, бе! Не е вярно. Не мога да те оцеля! Не е вярно, бе. На гейм от едно си! Ей, Дари Не ще е те вярно, бия. ще ти... Ау, бе. Не ще ти Сега забил вече сървъра. Дари, какво не правиш на логаут, бе? Пише ми, че си... Пише you have combat tagged triple hood Ти do ме not биеш. log out. Ти ме правиш нещо. Сал, напиши на кое на флай. Такова, той е. Чакай, това гол ли Ей, или не? вижте, на екран, че точно тук му излизате тук, точета, да стреляте, виж какъв гол. Ока, Е, 5 аре. на 5. Майнкрафт, футбол в Майнкрафт е много Ей, забавно. аз съм, бе. О, добре. Хая! Аре, усери се! Гол ли беше това? Да. Усери се! Аре, стига, бе. Не, базикам се. Оу, стига, бе. Престани, бе. Не съм аз! Този път не съм аз! Спасих, някой ме удари. Не съм аз! Спасих я. Значи не е спасил. О, бием пак, дай. Най-често, защото тото удари, аз Не е я ударя. вярно. Ебе, Ивчо спасил е! Измамник такъв! Колко знам, дали видях Вен го удари с топката и аз я ударих от Не е другия. вярно, бе. Веко не те го цели, ще банна. Стига Аре, си го ми го е да не проваля клипа. Колко сега ще го банна? Аха. Видиш ли, бе, Дари? това. Гол. Оу. Това е Ей! чисто. Реферите се разхождат около игрището. Ей, трола не мога варди, аз ви казвам. Гол, бия. Трето място. Трол е добър напред, Колко ама на резултата? врата. Ай, трябва да 10 спасиш на- Ивко. 10 на 8. Ивко, стой на гол линията, ще вкара така. Браво. 10 Ивко. на 8 е. Ура, 10 на 8 е. О, човек, 10 на 8 е. 10 на 9. Ама аз го бих вече. А, да бе, верно. Ей, ще бъде вратите ще са по-големи. Окей, аз го бих. Аре да дъспи. Не. Айде, аз и или Иво или Дари, аз и Иво или Дари. Но аз приключвам мача, дай, ела да се стисна. Благодаря. Приключвайте клипа, сега ще играем четвърто футбол. място. Приключвайте клипа, ще играем футбол. Да бе. И не сега и до скоро.